Здравей, Сонче! Ти вече си на 30 години и за твоята 30 годишнина аз мисля, че е време да погледнеш Мона Лиза в очите. Защото тя досега не можа да те види, след като аз залепих тези лепенки на очите й. Нека ги махнем за твоята 30 годишнина. Трудничко е. Оп! Ето, Сонче, честит рожден ден! Мона Лиза вече те гледа в очите. Погледни я и ти. А сега шегата на страна. Искам да ти пожелая всичко най-хубаво за рождения ти ден. За целият ти живот напред, мило Сонче, и да ти благодаря за всичките прекрасни моменти, с които си ме дарила през детството ми и през зрелостта ми. Ти си моята най-близка, най-дългогодишна и най-мила приятелка. И аз много се радвам, че те има и се надявам още много дълги години да бъдем заедно, да споделяме много приятни моменти и да изпълниме нашите мечти. Да живеем заедно някъде, да отидем просто двете някъде заедно. Каквото и да стане, аз се надявам винаги да бъдем с теб приятелки, винаги да поддържаме връзка, защото ти си един страхотен човек, Сонче. Ти си най-добрият приятел, който може някога да се срещне. Ти си най-лъчезарният човек, който познавам. Най-милата, искрена и силна жена. Истинска секс-бомба. Разбира се, нали, Мона Лиза? Страхотна секс-бомба. Се подказва. Тя те е виждала от дете, те познава и знае. Нали, Мона Лиза? Да, Сончето е страшно секс-бомба. Така че, Сонче, пожелавам ти едни страхотни 30 годишни и ще се видим на 40. Кой знае с какво. Хайде! Честит рожден ден, Соня! Да си жива и здрава и все така красива. И много щастлива, прекрасна и с чудесна усмивка. Обичаме те! Соня, честит рожден ден! Пожелавам ти да бъдеш много здрава, да си все така обичана от всички, както забеляза, всички са се погрижили за тази изненада. Имаш прекрасно семейство, имаш много добър мъж и най-хубавото дете на света. Продължавай се така да бъдеш отзивчива и сърдечна и щастието да бъде постоянно около теб. Обичам те. Соня, здравей, честит рожден ден. Пожелавам ти много здраве. Нашето приятелство е вечно. Поздрав за теб.
рожден ден, Сонче! Желаем ти да бъдеш много здрава, много успешна и много обичана. Бъдете все така щастливи с Йоанка и Станислав и много усмихнати. Честит рожден ден от мене и много любов. Здрасти, Сонче! Здрасти, Сонче! Как сме? Добре дошла в Клуб 30, да си жива и здрава и всичко най-хубаво ти пожелавам, защото знам как е вече. Честит рожден ден, Сонче! Пожелавам ти най-вече да си много здрава, много щастлива, винаги така усмихната и лъчезарна и все така заобиколена от всички твои приятели, които всички много държим на тебе и те обичаме. Много целувки и пожелавам Йоанка да стане по-хубава от тебе и Станислав. Честит рожден ден, Сонче, да си жива и здрава. Желая ти много щастие и успехи. Йоанка много да те слуша. Да намериш работа, която да те удовлетворява. И се радвам, че се познаваме и ти пожелавам да празнувам още много такива рождени дни. Много те обичам, мамо, честит рожден ден, много те обичам и да купиш на всеки подарък, защото много те обичам. Много, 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 много. Много, абсолютно много, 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 много.